Едно ми е нещо за читати, бе. Спирайте се тъй малко на тия екстрем шоу, глеждайте се, събирайте се. Събирайте се. Ника, директно нагоре, вие бяхте на... И вие заминахте. Що ни караш нагоре? Къде нагоре? Там има една скала. За какво минахте там? Скалата ли причи? Мечко, кой имаш долу? Я кажи къде долу, кой има да избира. Тук не минахте ли ви? Като чакаем половин час. По-добре. Много корени има и много паднали дървета. Ама корениче и те на една страна. Именно оттам. И водата. Корен и вода имаш и там. Сега чебята пусна да водиш първи, нали те? Тръгнахме и излязахте на стълбите на хижа Евайло, като се отбихте от пътя. И влязахте в пътеката, там с въжето. Много лошо съм се отдрал там. Че не можеш да си обърнеш мотора. Ние се нахакахме на по-друго, защото имаше паднало едно дърво там и беше се вкопал пътя. Малко, да. Добре, прага с скалата, ако остана си? Аз преди година и половина съм ходил там. За първи път. Също е.